Здравейте, аз съм Цвенки и днешното видео ще бъде на тема DIY School Supplies, както сигурно сте разбрали от заглавието му. Да, ще ви покажа как си направите, как да декорирате своите училищни предмети с най-различни материали, които може да имате и не са скъпи, достъпни са за всички. И да, нека да започваме. За първия DIY ви е нужна кутия от зърнена закуска, макетно ножче, но ако нямате, може да ползвате ножица, линия и бои. Използвайте линията и с помощта на химикал очертайте по този начин. Наблюдавайте как аз го правя. Някъде като вертикално. За всеки случай не стана перфектна линия. Направете същото и от другата страна. След това изрежете с макетното ножче. Трябва да ви се получи нещо такова. Измерете с тетрадка. Моята беше по-голяма, затова се наложи да го разширя малко и да залепя с тиксо. И готово. Ето как трябва да изглежда. Сега остава само да го отсветите. Аз избрах да го отсветя в синьо с помощта на любимата ми четка. Но не го отсветявайте отвътре, защото не е хубаво. Все пак там ще стоят учебниците ви. Отсветете само отстрани. Но преди да го отсветя, реших с една пила за ног да махна и тези търчащите неща отстрани. Защото просто ме дразнеха. Да, по принцип ще да го направя с шкурка, но просто моята шкурка беше прекалено мръсна въглените. Почти също се получава. И след това просто го отсветих. Ето как трябва да ви се получи отсветено само от страни, защото няма да го държите наобратно. Сега остава само да го оставите да изсъхне и сте готови. Като изсъхне, просто поставете тетрадките и с него. И готово! Наистина получава се много добре и на мен лично много ми харесва. На следващия DIY са ви нужни линии, най-различни, цветни тикса и бял лист, понеже моите цветни тикса от Jumbo са леко прозрачни и личат само на бяло. Така, за първия DIY аз ще направя с тази линия. И ще използвам това тиксо. Измерете колко е дълга линията с съответно тиксото. И отрежете толкова, колкото ви е нужно.
след което го залепете по по-изправен, прав начин, бързо не може да говоря. И готово. После изрежете там, където закрива линките, числата. Какво ми става? И да, готови. Заоблете краищата. И да, това е. Аз реших да добавя още 2 парчета, за да се получи ето така. Виждате как се получава. На мен лично доста ми харесва. И сега с удоволствие медиа, което е малко странно. За следващия DIY отново е нужна само линия и химикал и молив. Измерете с белия лист линията, колкото е голяма, и след това преганете. По този начин. И изрежете. Аз разбира се го направих криво, но разбира се после го поправих. Да сложете го на линията и след това върху него тиксо. Аз избрах да сложа лилаво. И да. Понеже тиксото беше по-голямо от самата лентичка, първо сложих на лентичката и после я прикрепих с търчащо тиксо към линията. Не знам дали на камерата си личи, че е лилаво. И накрая двата. И накрая залепих и съответно стърчащите крайчета от тиксото ги изрязах. И е така се получава. На мен лично доста ми харесва. Следващия DIY е малко по-сложен. За него ще ви трябват ето такива, които не знам как се казват. Просто ги взех от Jumbo. Да. И линия. Мога да взема. И силиконов пистолет. Докато чакате силиконовия пистолет да загрее, измерете от тези, колкото искате, са големи. И да. И отрежете. Като се загрее силиконовия пистолет, ги залепете с негова помощ. Аз няма до края да я правя. Просто, честно казвам, ме мързи. Но вие може да го направите до края, до половината или където искате. Вие решавате. Долу в коментарите искам да ми пишете дали сте си залепили пръстите с силиконов пистолет. Защото да съм го правила.
просто лепих на време. А преди малко си ги залепи с едно такова. Ау! И ето как се получи. Това бяха трите DIY за линии. Нека преминем към следващите. За следващия DIY ви трябва тетрадки, отново силиконов пистолет и отново ето такива. За първия DIY направете няколко такива мустачки. Правят се ето така. Загълвате го наполовина. След това правите ето така и завъртате крайчетата. Лесно, нали? След това го изправяте малко и готово. След като сте ги направили, просто изберете как да стоят и къде. Най-накрая се реши как да стоят и накрая ги залепете с помощта на пистолета. Внимавайте да не се опарите, аз ги притискам с ракетното ножче. След като изсъхнат, просто махнете стърчащия силикон, който просто не искате да се вижда, но без да искате сте го оставили. И да, готово. Ето как се получи. Доста хубаво, сладко и мустачките са доста модерни. За следващия DIY ви е нужда само е такава пърчица. И напишете нещо с нея. Аз забравих да напиша love. Ето как се получи моят надпис. И отново просто го залепете. И да, ето как се получи. За следващата идея ви трябва да цветни тикса. Не е задължително да са цветни, аз се обърках. Аз ще ползвам това жълто тиксо, нещо почти прозрачно. Трябва ви бои и гъбички. Така, отворете тиксото. Отворете. Залепете тиксото по тетрадката и на различни форми. Така че да се получат триъгълници, квадратчета, каквото искате. Аз ще го направя на триъгълници. Ето така трябва да ви се получи. Сега трябва да отсветите с различни цветове с гъбичката. Аз реших да оставя ето тук марката открита. Не знам защо, просто така реших. И просто отсветете. След като сте готови, започнете и с втория цвят. Аз избрах зелено. Ето как трябва да изглежда преди да е изсъхнала боята.
Ето как трябва да изглежда след като сте махнали киксата. Доста добре изглеждали. Последният DIY за тетрадка е с цветни кикса. Просто залепите цветните кикса по нея. Ето как изглежда. Предпоследният DIY е за тези химикали, които отново ги правите с цветни кикса. Просто ги обвивате, така да кажем, в цветно киксо. Няма нищо сложно. Това може да го направите и с моливи. Аз правя по няколко пъти, защото, както казах, киксата ми са леко прозрачни. И да, това е. И вече най-последният DIY е с тези кламери и цветни кикса. Вземете един кламер и сложете на горната част, включително на горната, защото това е доста важно, цветното киксо, като го залепите с друга страна. Просто наблюдавайте как аз го правя, защото не мога да го обясня. И след това отрежете. И го направете както искате. Аз реших да изрежа едно триъгълниче, за да стане като знаме. Ето как се получава. Другия начин е ето така отгоре. И ето. Аз реших леко да го заобля. I love you. И така, хора, това беше видеото от мен. Надявам се то да ви е харесало. Ако това е така, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Долу ще има линкове към всичките ми социални мрежи. Надявам се тези неща, които ви показах, да са ви харесали, защото лично мен много ми харесаха и аз се постарах да направя това видео. Така че може да ми го покажете, може да го оцените, като дадете лайк, да ми пишете долу в коментарите кое нещо сте направили, как ви се е получило. Може да пращате снимки в Facebook страницата ми. И да, ще видим в следващото видео. Чао!